Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Георги Колаксазов изпраща няколко въпроса, които са свързани с техническите параметри на автомобилите във Формула 1, колко тежи болида на стартовата решетка, има ли случаи, в които по време на състезание даден пилот не е завършил заради това, че не му стига горивото. Нека първо отговорим на тези два въпроса. Значи болида в момента тежи приблизително 800 кг, плюс гориво още 100 кг, 900 кг минимум като така развитието на състезанието. Естествено това тегло намалява, но в момента имаме най-тежките автомобили реално в така модерната епоха на Формула 1 и това е проблем, защото колите са трудни за каране, има една полемика вече в падока в тази посока и през 26-та година, когато в сила влезат новите правила, има идеи как да се намали това тегло, защото колите са трудни за каране, натоварват много, изразходват много енергия и така нататък и така нататък. Опасни са при тежък инцидент. И това са все теми, по които се разисква в момента, защото се отнася до това дали има случаи, в които горивото свършва. Има много такива случаи, има легендарни случаи в историята на Формула 1 за невъзможност на един пилот да завърши състезание. Средата на 80-те години, когато в формулата влиза така някои технически ограничения, има страшно много подобни надпревари, които човек може да потърси в интернет, да види по какъв начин са завършвали, как един, втори, трети не може да завърши, Ален Прост как бута колата си, примерно за да финишира в Германия на пето место и две точки да вземе и така нататък, и така нататък. Така че има много такива случаи. Да, в модерната Формула 1 с сегашната електроника, телеметрия и всичко останало, това не става, но в миналото има много, много подобни случаи. Колко са оборотите на двигателите? Знаете, че в момента има ограничение 12 000, но по принцип не се достига тази степен, защото това значи много голяма консумация на гориво и всички работят над позволения лимит за използване на пълния поток в горивната система, 10 500 оборота, така че работят малко над 10 500 до 11 000. Така че това е също по тази тема. Що се отнася до това дали има някакво ограничение за максималната скорост и примерно двигателя да по електронен път да речем да има някакво ограничение 350-360 км в час. Не, няма такова ограничение, просто пистите обаче са така конструирани, модерните автомобили от Формула 1 също, така че горе-долу това е границата, до която се достига, но няма специален ограничител, така както в нормалните автомобили, примерно 250 км или 220, зависи от производителя и от модела и така нататък, така че това можем да кажем по този въпрос. Но тук също трябва да се вземе под внимание при максималната скорост консумацията, тъй като това е ограничаващ фактор. На времето имаше, примерно, в турбоерата ограничение на налягането в турбокомпресора. Сега такова ограничение няма, но се смята, че с другите елементи, които има като ограничение в работата на задвижващата система, примерно количеството е електрическа енергия, която се добави и така нататък, реално се достига до някаква граница, до която ти можеш да работиш. Благодаря за въпроса. Ще сме отново заедно скоро.